чрез развиването на културно-исторически, на поклоннически туризъм, да развием и Несебър през неактивния сезон, защото когато хората идват през Несебър, има също какво да видят. Нали? Могат да видят и цвета на зимното море, могат да усетят вкуса и на прясната риба и развивайки и реставрирайки тези църкви. Ето ние църквата Свети Стефан вече факт реставрацията. В момента подготвяме проектите на църквата Свети Йоан Кръстител и Света Параскева. Там кандидатстваме по мярка 3.1 на МРРБ, пак за културно-исторически туризъм. И сега тази църква Свети Архангели Михаил и Гавраил, която имаме готов проект и за чиято реставрация ще изхарчим тези пари, които... Този 1 милион. Този 1 милион. Вие предварително вече сте го наместили. Естествено, там трябва да имаш подготвен проект, за да, като го дадат, да знаеш какво да го правиш. Какво за нас смятате да направите точно с реставрация на църквата Архангели Михаил и Гавраил. Значи там вече специалистите си знаят. Идейният проект е готов. Работният проект също е на приключване, така че ще сварим сроковете. За най-малкото, което мога да ви питам, след усвояването на този 1 милион, Стара град ще има ли още едно ново атрактивно място за туристите? Говорим за тази църква. Естествено, това ще бъде духовният път. Ние искаме да направим един духовен път, като влезат хората в Стария град. Там сме подготвили още в началото. Сега една изненада, която не искам да казвам какво предстои, защото и годината е такава, че всеки краде идеите на другия, но ние си вършим работата. Хората да имат такъв като пътеводител, така нареченият духовен път или вечният Несебър, да знаят откъде ще минат, през коя църква ще минат, откъде, както в Иерусалим. Голгота пътят. Смятате ли, че това е пътя на Несебър да възстанови постепенно и да реставрира, ако не всичките си, то повечето църкви, древни църкви? Естествено, да, това е пътят и аз мисля, че и нашите съграждани вече осъзнаха колко е ценен този град и че старият град, това културно-историческо наследство, което имаме, ще измъкне общината и самият град от кризата като цяло, защото на това трябва да се набляга. Ние в момента с Национален институт на недвижимо културно наследство сме имаме добра диалогичност. Факт е, че се изработва този план за управление и опазване на стария Несебър, където ще се регулира всичко и нека този град да има вид, какъвто имат повечето градове, в които са под егидата на ЮНЕСКО. Мога да кажа, че аз бях в Франция на посещение в един град Ламонт Сен Мишел, който е полуостров, който е също като Несебър. И там казаха, че това е второто посещавано място във Франция след Париж. И се надявам това, което имаме като културно-историческо наследство, като археологически ценности, да бъде нещото, което ще привлича много хора през свободното време, дори и зимата, да си карат уикендите на територията на община Несебър и по-точно в Старият град. В момента върви и в Националния археологически музей в София цяла зима изложбата Сенки от миналото. Това са археологическите наскопки, които ние карахме последните 3 години. Там има много интересни, много уникални неща, които могат да се видят, да представят Несебър през годините. В Созопол имаше едно много интересно откритие, което привлече вниманието на световната общност, как да кажа, културна и историческа нощи. Сте имали разкопки в Несебър? Провеждат ли се разкопки? Смятате ли, че още тайните на Несебър не са открити? Аз мисля, че още не са открити гвоздия на програмата, както се казва. Ние също финансирахме през годините доста средства, даде община Несебър за финансиране на разкопки. Проучваха се доста терени. Сега предстои да се проучи един терен, където беше старото кметство на Несебър, което в момента ние съборихме с разрешение на Национален институт на недвижимо културно наследство, тъй като вече беше срамосрутваща се сграда. И там идеята ни е, когато се проучи този терен, ние също ще финансираме проучването, на негово място да изградим същата сграда, същата фасада и там ще бъде една ритуална зала, нова, голяма, където ще почне началото на сватбения туризъм, който искаме да развиваме, защото... И сватбен туризъм. Естествено, да, Несебър е много красив, уникален град и много хора искат да си правят ритуалите, сватбените ритуали в Несебър. Там да тръгне семейния живот. Естествено. От Несебър. Добре, ако откриете нещо под старото кметство, то ще бъде ли консервирано? Абсолютно да. А пък сега тези разкопки, които приключиха, там пък ще бъде новото кметство и всички тези неща ще бъдат вградени отдолу и се надявам, че когато... Кметството в Кьолн. Отдолу има римски преториум. Точно така, имаме идея и ще започнем да изработваме идейния проект и това ще бъде административният център
център на Несебър. Защото много хора не могат да направят разлика между градски център и административен център. Това ще бъде административният център, една голяма сграда с подземни паркинги, където ще обслужва жителите и гостите на община Несебър. Те няма да имат проблеми, тъй като знаете и новият град вече улиците се задръстват още зимно време, защото всяко семейство има по няколко